Здравейте, дами и господа, аз съм Streetfighter и смятам да направя клип на Minecraft Pocket Edition в 3 часа. Нали, то не е сега нощ, ами просто съм си пренастроил тук часовник. Ми показва 3. И съм го направил на 3 часа, нали, защото по този начин играта се ориентира по него, защото гледах няколко клипа и на най-новата версия има една странност. Не на най-новата, ами на всички версии Pocket Edition. Когато играете в 3 часа през нощта, стават странни неща. И Herobrine се спаунва. Не Herobrine, да ми подобно на Herobrine, но такова гадно. C3! What? Така ето, съжалявам ако изведнъж рязко е паузнато. Добре. И създавам сет. Вече и тук уским съм направил на 3 часа, съм си настроил часовника. Надявам се играта да се излъзи и да си помисли, че е 3 часа през нощта. Така нормално тук нищо не бараме. И Creative World. Опа! Сме извиняйте, ама трябва да си пусна джойстик, че така ми е супер неудобно. Ай сега, след малко. Един джойстик да добавя. Така, почти съм готов. Готов съм. Джойстик сега трябва да тръгне. Готово. Пак ли съм с този тъп странен текстър пак? Добре. Очевидно трябва да спирам текстър пак. Настройки. Хайде де. Видео. Айде видя се този текстър пак какво се направи, като пусна класическата. What? Май трябва от настройки тя го оправям. Добре, то сега тук се приема, че е в 3 часа. Да се надявам. What? Видяхте ли този бък? Това ми е името на героя. За това я говоря. Играта прави странни неща, когато е 3 през нощта. Макар че сега не е. Оглеждайте се за такова, за странни неща. Please, моля ви. Гледате се за всичко странно. Чак сега тръгна джойстика, което е интересно. Но сега къде съм тук с пръст, докато стигна до това. Готово. What? За това ви говоря. Виждате ли? Такива странни неща стават в Майнкрафт, когато стане 3 часа. То текстър пак не се маха. Аз не те искам. Текстър пак. Вие сте свидетели, аз го махнах и той пак си е тук. Сега е един набор ресурси. От тук го няма сложен. Нито пък тук. Ето вижте, тук отгоре трябва да. Това е странно. Интересно. Ще се върна. Не, няма да се върна след паузата. Ще го направя пред камера пак. Пак в главно меню. Чакаме и 5 деня първо, разбира се. Чакай, имам тук един сървър някакъв. Вече го няма. Да веде. Също играта става някак си по-теска. Ето вижте, с текстър пакът е махнат. Се направя нов свят. Принозавам. То го трия.
Добре. Създайте нов свят, случайни генерации. Така. Виждане, тук нищо не се бара. Опа! Името! Името на света. Сега. 3. Нещо така без. Чакайте малко. Ето ме след паузата. Значи така трябва да се казват са. 3. Опа. 3. С главна буква обаче. А. М. И си да трябва да е 666. Опа. Чакайте да видя. Тук в клипа. О, съжалявам, ако съм те копирал. Чао. Готово. Така. И създавам света. Това трябва да е сида, това трябва да е света. Това трябва да е всичко. Помнете. Може и вие да го тествате в 3 часа или както аз съм направил да се мина просто времето. Би трябва да се обърка този таблет. Не ми, играта. Така. Добре. О, да! Точно този свит ми трябва. Точно този. Това е най-странният свит в Майнкрафт, само да ви каза. Трябва да тръгна натам. Ама първо се събера малко тук дърво. Добре бе, оцелял съм точния свит. Така се, трябва да внимавате, когато биете овце. Добре. В 3 презността. Ето, виждате ли на колко сърца? What? Дайде ми 2 вълна. От всичко по 2. А вижте колко много удари обаче и трябва да съм тази овца. С едно бяха 2. Я да видя са дали са така. Аз тая удрях. Ето, виждате ли? И пак ми дали 2. 7 вълн. 7 такова. 7 мръвки. Което сте казето. Добре. Това е интересно. 100 овцете дават по 2 вълна. Се видя да не е нещо от апдейта да дава 2 вълна. Събера малко дърво. Не много малко. Сега. 5, 7, айде. И трябва да съм много настрой, когато стане нощ. Това не е на PlayStation, това е на таблет. Играя в момента. Опа. Вижте сега какво съм научил от ютуберите. Е, така правя само. Хоп, хоп. И тук си имам директно 4 тояски. Това ще е полезно за компютъра, когато играете. Музиката ми е много бъгва на играта. Като я намаля и има някакъв такъв страничен шум. Почва да има. Добре, аз мисля да ходя към темпълът. What? Да. Добре, връщам си думите назад. Стях да каза нещо обидно. Къде бе с тази пирамида, бе? И с то спринта ми се изключва сам. Ето, виж ли? Не, сега ми трябва да се пази от зайчета. Ето, пак се изключи. Тук трябва да взима темпъл, бе.
Добре. Нищо не намирам. Спринта постоянно ми се изключва, е супер неудобно. Добре. Тояги. Вижте ли те, овце? Преди малко убих две точно същите. Интересно. Сега, един удар. Два. Три. Падни там. 4. 5. 6. 7. 8. 8 удара. Тая дропна обаче едно вълна. Добре, даже да си настроите часа умислено, пак става нещо странно с играта. Добре, тук имаме гора от цветя. Но обаче не мога да се намеря целта. Добре, това е нещо интересно. Зарезах си джъмп и то се скача. Това не го знаех. Чакайте малко, вижте това. Не ли ви изглежда като стрелка така, а? Стрелка е, нали? Еми. Не знам да тръгвам ли. Ай, се тръгна. Върва направо като войник. Върва направо като войник. Капа. Не, тук. Дали от тук сами не бе западна? Добре, успях. Настани. Към това някъде тук се пада. Добре, аз одеве бях тук. Интересно. Надявам се този клип иначе да ви хареса. Не, че сега се го спирам. Оп! Вижте ли там горе? Зад хълмът. What? Видяхте ли стрелката, защото си натам и тръгнах натам и намерих пирамида. Ей, за това ви говоря. Странно е наистина. Ето вижте, има още като стрелка прилица си. Ето вижте ли. What? Това тук нищо не е. Ама, наистина. Майнкрафт е доста странна игра, когато играете в 3 през нощта. Става странно. Добре, се направя един уден. Не, няма да си правя уден свърт. Се направя една проста кирка да слезна додолу. Добре темпълът, като най-нормален човек. Добре, както виждате, за сега станали доста странни неща. Там има си нещо като стрелка. Тръгнах по нея. И къде да ида? Пирамида. Писете в коментарите, ако и вие сте си настроявали така часовниците, какво сте ви издали на същия си ид, като моят. Добре, пясък. Ще взема всичко. Ето така. Книга. Не ми трябва. Майде, всичко ще обра. Само да ни дойде ония тъп Херобрайн. Golden Apple. Златна ябълка има. Интересно. Та златна ябълка. Само едно се ви каза. Ако я намерите, значи няма начин да ни го намерим то
Херобрайн. Вкарайте същия си, написете същото име на света, като моето. 3am 666 Есида. Направете това. Моля ви, още една златна ябълка. What? Хайде. Нещо ми се бъгва обаче магическото събиране на айтеми. Аз така му ви казвам. Още една златна ябълка! Три са златните ябълки. Настроих си това. Собника на 3 часа. 3 златни ябълки и е 3 часа. Играта странна ли става в 3 часа? Само да ви питам. Писате в коментарите. Добре, сега да се изпидирам от тука. Състроя с сент. О, добре. Това е странно. Изхвърли ме пясъкът. Ей там, въгъл. И от 34 стана 24. Моля, кажи ми, че съм го фърлил. Не съм. Добре, сигурно се бъркам. Да, сигурно се бъркам. Ще се кача догоре. Пък ще видим. Оу! Са отсрифни, моля. И съм гладен, не мога да спринтвам чак. Язде. И този епизод ще търсим странности. Странности, потайности. Опа! Две! Ой! Бягай! Спринтът ми отказа! Джойстика ми отказа! Хелп! Нещо стана, ни спира да срифва! What? О, бягай! Мой герой! Нещо стана с джойстикът ми! О, оправи се! Добре. Пускам тук спринта и... Сега пък спринта ми отказа, тръгна. Странно. Много странно. Сбутна е това дърво. Смятам да се направя някакъв свърд да имам, колкото они ме трепат тея. Направих си крафтинг тейбъл. Аз си направя голден свърд. От злато. От чисто злато. Направя меч. Така бе. Макар че има 4 атака, колкото има и то меч. Кази го да е дървена. И пак направих същата тъпа крафтинг рецепта. С едно бе. Готово. Имам си тъп годен свърд. Сега се счупи 100% свърда.
Ела ми, бе, ела ми, бе, ела ми, ела ми, ела ми, бе, ела ми, бе, ела ми, бе, ела ми, бе, ела ми. Опа, ти не ми идвай. Дропна ми свърда си! Yes! Yes! 100 пъти! Yes! Умри, бе! Ти! Умри! Умри! Yes! Така съм късметлия, макар че съм херобрански свят. Та-та-та-та. What? What? Я си ми го вземи. Сътезям. What? Добре. Опа. Изсутена батерия. Добре, свърда може да е на прецупване. Отбаслание. Сест демец. Сест демец е сест. Сест! Чакайте малко. Добре. Добре. Нека да е сест. Вие знаете кое е числото сест. Стига до темпълът. Пак. Да видя дали там има нещо ново. Ето я моята славна пирамида, ти умри. Опа, след малко се умра. Слезяме на ябълка. Yes. Добре. Интересно. Сега сме счупи меца. Ето. О, здрасти, бай, крипор. Ай, цо? Мисля след малко да спра тук някъде този епизод. И това сте точно тук. Чао! И до следващият епизод на Майнкрафт. Нещо си. Как се казва тази поредица, не знам. Майнкрафт Pocket Edition, 6 часа през нощта. Не.